Спирам антидепресантите след почти 10 годишна употреба. Аз съм Стефи и ти показвам как щастието е възможно въпреки окъра и тревожността. И така, на последния етап от спирането на антидепресантите съм, след като съм ги пила почти 10 години. Тъй като това е много важен период в живота ми, защото ми показва какво съм научила, с какво съм се справила, дългия път, който съм изминала, реших да обърна малко по-специално внимание на антидепресантите, които ми помогнаха страшно много. Най-много гласове за първа тема събраха, разбира се, страничните ефекти на антидепресантите. Това е много популярна тема, много хора са ми писали с въпроси относно тях, като въпрос номер 1: напълнява ли се от антидепресантите? Много важен дисклеймър. Говоря единствено от личен опит. Това, което се е случило на мен, може да не се случи на вас, а това, което не ми се е случило, може да ви се случи. И така, напълнява ли се от антидепресантите? Първо е важно да спомена малко предистория. Когато отключих обсесивно-компулсивно разстройство, аз вече бях доста дълго време на страшно рестриктивна диета, а когато отключих разстройството, спрях да ям тотално и бях отслабнала 9-10 кг, от 54,5 бях станала 45 кг. След като започнах прием на антидепресанти и започнах да се подобрявам, аз възвърнах апетита си, започнах да се храня и в момента отново съм 54-55 кг. Напълнява ли се от антидепресантите? Аз напълнях. Но защо? Защото започнах отново да се храня нормално и си върнах предишните килограми преди да отключа обсесивно-компулсивното разстройство. Няма да започвам да чета листовката на лекарството, което пия, и да говорим за редките, чести и много чести нежелани реакции. Говоря за това, което наистина се е случило в моя живот. Единствените странични ефекти, които съм имала от приема на антидепресант, са в началото. Първите 2 седмици, когато организмът още свиква с лекарството. При мен имаше много повишена чувствителност на кожата. Всяко усещане се чувстваше уау. Имаше стискане на зъби, имаше непрестанна нужда да се прозявам. Прозявах се от сутрин до вечер. И сънливост, която се проявяваше обаче само вечер. В 7-8 часа вече бях заспала на дивана. Също така имаше усещане, че непрекъснато ми се пишка, което обаче нямаше нищо общо с физиологията. Не съм ходила до тоалетната по-често, просто имах такова странно усещане. За мен страничните ефекти са абсолютно нищо в сравнение с ефекта и помощта, която съм получила от антидепресантите. И тук идва втората тема, която ще разгледаме скоро. Какво да очакваме от антидепресантите? Ще ни излекуват ли? Ей така! Ще ни направят ли друг човек? Ще ни направят ли зеленчук? Ще променят ли същността ни? Ще отговоря на всички тези въпроси в следващото видео. Последвай ме, за да не го изпуснеш.